Добър ви ден! Днеска си намерихме нещо. Ето какво си намерихме днес. Комбайнче с пиявици. Няма по-близък кадър. И хубави куки. Ау! И как хубаво горят. И вирвели има, кървинки има. Дай кадър, ако обичаш. А един човек, който ни гледаше как го вадиме, с болка в сърцето каза: мъка ми е, сега вие ще си го сложите и ще си го пуснете да си хванете риба. Знам защо го вадите, сега проверявате дали няма нещо. Ау, беше хубав комбайн. Огънче.